Хора, останаха само днес и утре, в които може да си поръчате новата ми книга "50 невероятни места в България", лично подписана от мен. Линкче оставям долу в описанието. Доставките тръгнаха, пък и е вече налична по книжарниците. Благодаря ви много за подкрепата, но хайде да започнем с епизода. На всеки му се иска да почива на някое екзотично място, като Малдивите, или пък да се отдаде на малко културен туризъм, като в Италия, например. Защо обаче не отидете в държави като Южен Судан или пък Науру, например? И там има плажове, и там има култура. Ами, скъпи приятели, има си причина и ще разберете каква е тя в днешното видео, защото ще ви отведа на пътешествие до най-избягваните от туристи държави в света. Днес искам да ви помоля да ми изброите в коментарите топ 3 на най-желаните от вас дестинации. Хайде действайте, аз отивам да видя къде ви се ходи. Сиера Леоне. Започваме днешното си пътуване с Западна Африка и по-конкретно Сиера Леоне, посещавана от едва 20 000 туристи на година. Може би трябваше да вметна защо това е малко. Ами една Франция, например, има около 90 милиона туристи всяка година. България има около 7 милиона, докато Сиера Леоне докарва едва до 20 000. Странно, защото страната е изключително богата както на бели пясъчни плажове, така и на залежи от злато, диаманти и други полезни изкопаеми, които по принцип биха я направили много привлекателна. Преди да потъркате ръце и да стегнете багажа си за там обаче, трябва да знаете, че е страшно богата на политически сътресения, сериозни улични банди, страшно много болести и дори наскоро имаше бум на ебола. Иначе красивата Сиера Леоне, или както е в превод името й, Лъвска планина, притежава цели 402 км брегова линия на Атлантическия океан, както и планината Лома Манса. Също местните са приятелски настроени и обичайно се отзовават, ако някой има нужда от помощ. Парадоксът е, че държавата е един от най-големите износители на диаманти, злато и боксит, но 70% от населението й живеят под абсолютния праг на бедност. Всичко просто се изнася и нищо не остава за местните. Сао Томе и Принсипи. Сигурно много малко от вас са чували името Сао Томе и Принсипи, което е малка островна държава в Гвинейския залив с население от едва 200 000 души и печелеща титулата най-малка суверенна африканска държава. Образувал се в следствие на огромен вулкан, избухнал преди около 31 милиона години и е същински рай. Само вижте за какви екзотични пейзажи става въпрос. Ако си падате по дивата природа и нейните причудливи създания, то тук не само може да се насладите на вълшебна флора и фауна, но и да станете горд кръстник на нов вид, тъй като има още стотици животински видове, които не са срещали хората. Една от емблемите на страната е Пико Сао Гранде, тази островърха планина на вашите екрани, която е под закрилата на ЮНЕСКО. Общо взето, олицетворение на истинската природна красота. Защо тогава обаче имат само 8000 туристи на година? Ами всъщност имат няколко сериозни проблема. Като започнем от географските, че са страшно отдалечени и все още нямат летище, и стигнем до факта, че направо гъмжи от болести, а здравеопазване липсва. То всъщност държавата като цяло липсва, пък камо ли здравеопазване. Също водите й са заобиколени от пирати и малко туристи рискуват сблъсък с тях. Нилуе. Нилуе е една от най-малките държави в целия свят с площ от едва 261 квадратни километра, или казано по друг начин, горе-долу колкото Бургас. Реално тя е коралов атол, разположен в южната част на Тихия океан, на около 2400 км североизточно от Нова Зеландия. Туристите на година са малко под 8000, а местните жители са едва около 2000 души. Целогодишно температурите там са в изключително приятния диапазон между 20 и 30 градуса по Целзий, така че плажчето ще е гарантирано. Нилуе може да се похвали с защитените си рифове, богата култура и своята естествена природна красота.
Но има една малка уловка, заради която е избягвана от туристи. Почвите са с висока радиоактивност. В някои части там има опасно високи нива на железни и алуминиеви оксиди, живак, както и още няколко по-трудни за произнасяне химични елементи, като например торий 230 и протактиний 231. Ако те не ви говорят нищо, то трябва да ви кажа, че имат общо с урана. Затова сега там е доста евтино и изгодно за почивка, но при условие, че си пиете калиевия йодит редовно. Ако искате обаче да си пазарувате изгодно и от интернет, може да използвате моите промокодове за OZON.BG и ARDES. Изписвам ги ето горе. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Либия. Пренасяме се в Либия, притежаваща петролни запаси, които могат да съперничат с дубайските. Страната предлага страшно много археологически забележителности, като римски и гръцки останки, древни руини, 6 екорегиона с приказни гори, степи, оазиси и дори пустинята Сахара е забележителност там. Плажовете също хич не са лоши. Те притежават 1770 км средиземноморска брегова линия, която в момента виждате на вашите екрани. Защо тогава туристите през изминалата година са били едва 6000? В съседа на Алжир са били над 3 милиона, а от другата страна в Египет пък над 13. Ами историята започва от 2011 година с мащабна гражданска война и намесата на НАТО, която приключва с убийството на техния диктатор Кадафи. След това държавата просто изпада от криза в криза. Тероризъм, болести, хуманитарни проблеми, правителствени кризи, военни режими и какво ли още не. Много бизнеси приключват дейността си там и така реално се превръща в една от най-опасните за туризъм страни в света. Маршалови острови. Скачаме отново до Тихия океан, близо до екватора, точно по средата между Хавай и Австралия. Запознайте се с Маршаловите острови. 29 приказни коралови атола, като извадени направо от картичка. Тук се стичат най-големите фенове на акулите. Не, че има много, но островите са домакини на най-големият резерват в света за тези хищни риби. Въпреки разкошните гледки и климат, туристите на година са едва около 6000. Тези от вас, които гледат канала ми или са пък по-запознати с темата, знаят много добре защо са избягвани. Там е проведен най-големият тестови ядрен взрив от САЩ и съответно не липсва остатъчна радиоактивност. По време на Втората световна война, пък и след това, САЩ провеждат мащабни ядрени опити там в продължение на над 12 години. В момента на островите живеят около 60 000 души, които за съжаление берат плодовете на радиацията. Отделно, Маршаловите острови са едни от най-застрашените страни в света заради климатичните промени. Те страдат от тайфуни, наводнения, както и покачване на морското равнище с 7 мм на година. Екваториална Гвинея. Сега прекрачваме границата на един от скъпоценните камъни на Африка – Екваториална Гвинея. Държава под формата на квадрат, намираща се на западния бряг на Централна Африка. Идвайки от името и тя се намира почти до екватора и е дом на гъсти джунгли, мащабни водопади, дълбоки пещери, приказни кратерни езера и какви ли още не красоти. История също си имат. Разкошни останки от испанската колонизация. Общо взето една от райските малки африкански държави, но пък посещавана от едва 5700 туристи годишно. Като цяло там има един феномен – свръхбогат президент и приближени до него, в комбинация с ужасно бедно население. Вие си мислите, че политиците в България са кофти? Там народът е страшно репресиран и то с сила и някой да надигне глава, направо сеч. Екваториална Гвинея е богата на нефт, но всичко отива в нечии джобове. Да не говорим, че има страшно много болести и дори водата им не става за пиене.
Така, в средата сме. Давайте по един поощрителен палец нагоре на видеото, ако всичко тук, разбира се, ви е интересно. И да продължаваме, защото следват най-опасните държави в класацията. Южен Судан. Пренасяме се в Южен Судан, една от най-новите държави в света, създадена на 11 юли 2011 година. Започваме естествено с приятната част. Южен Судан може да се похвали с много различни етноси и като цяло хората там са доста приветливи. Можете да се насладите на разкошна кухня от поне 3 различни региона, както и на сафарите до националните паркове Бома и Нимоле. Там ще се качите на познатите автомобили за сафари. А сега към причините, поради които почти никой не посещава Южен Судан, а те хич не са шега работа. Според няколко световни организации, самостоятелното пътуване там се равнява на почти сигурна смърт. Все пак по официална статистика туристите са около 5500 на година, което си е направо изумително, имайки предвид факта, че в Южен Судан тече гражданска война от над 40 години насам. Отвличанията на туристи там са си ежедневие, като главно се изисква откуп. Бандите не си поплюват и при отказ или преговори обикновено нещата не свършват добре. Кирибати. Хайде сега да си отдъхнем малко с Кирибати, която между другото е единствената държава в света, разположена едновременно и в 4-те полукълба на нашата планета. Тя е и държавата, която първа е посрещнала изгрева на третото хилядолетие. Представлява островна група в Микронезия, почти в средата на Тихия океан, състояща се от 33 острова с обща площ от 800 квадратни километра и население от 120 000 души. Въпреки че е абсолютен рай за гмуркачи, за водни спортове, притежава приказно красиви плажове и на места направо непокътната природа, Кирибати е посещавана от едва 4000 туристи на година. Защо? Ами, като за начало, няма абсолютно никакви условия. Първо, няма чиста вода. Дори някои от приказните лагуни на вашите екрани са замърсени и не стават за къпане. Второ, там върлува хепатит А и ако ще ходите, вакцинацията е напълно задължителна. Трето, няма лекарства, нито пък болници, а пък насекомите там спокойно си пренасят малария и денга. Храната там трябва задължително да мине през термична обработка и реално ресторантите са повече като капанчета. Общо взето, красиво, но крайно негостоприемно място. Тувалу. На север от Фиджи, отново между Хавай и Австралия, се намира четвъртата най-малка държава в света. Състои се от 9 острова, 5 от които обаче са атоли, възлизащи общо на едва 26 квадратни километра. Уловката обаче е, че те имат само земя и изненадващо 0% водна територия. Тоест, влизате малко по-навътре в морето и вече сте в международни води. Тувалу се радва на спиращи дъха плажове, богата морска флора и фауна, безброй рифове и лагуни, както и запазена полинезийска култура. Туристите на година са едва около 2000 и всъщност главната причина за това е, че пътуването до тази държава е същински ад, който отнема минимум 3 дни. Представете ли си наистина да прекарате 3 дни и 3 нощи в пътуване до някоя си държава? Просто са наистина много далеч. В Тувалу хората просто си стоят на пистата, но пък се ослушват за сирена, която ги предупреждава за захождащ самолет. Нали, така за да му направят място за кацане. Иначе няма никаква престъпност, хората са много гостоприемни, природата е красива, но само да се намираше по-близо и да се стигаше лесно. Щеше да е направо топ. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала и цъкнете една камбанка, за да ви изпраща известия. Пък ако си падате по мистерии и загадки, може да си вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Сомалия. Вече съм правил епизод с факти за Сомалия и тези, които са го гледали, им е пределно ясно какви са им проблемите. Но за хората пропуснали го, нека започнем с доброто.
Сомалия притежава най-дългата брегова ивица в Африка, а оттам, както се сещате, безброй красиви плажове, на които, между другото, ако сте жена, ще трябва да сте пооблечени, а не по-бански. Освен тях, Сомалия също може да се похвали с исторически пещери, археологически богатства, красиви водопади, планини, национални паркове и какво ли още не. Просто наистина територията е огромна. Какво да се прави? Лошото е, че Сомалия е разтърсвана от конфликти и разпад на държавните граници от 1991 година насам. Тя е доми на прословутите сомалийски пирати и като цяло държавност там липсва. Всичко е оставено просто на самотек. По неофициална статистика се води, че е посещавана от около 1000 туристи на година, които явно са нечовешки смели. Това е държавата с най-голяма вероятност да бъдете отвлечен, като откупите средно са по $10 000. Науру. След Ватикана и Монако, Науру е третата най-малка независима република в света с площ от 21 квадратни километра, което е колкото едно по-голямо българско село. Намира се отново в средата на Тихия океан, на юг от Маршаловите острови. Освен това, официално нямат столица, нито пък собствена валута и заедно с Карибати и Тувалу използват австралийския долар. Населението е под 10 000 души, които домакинстват на по-малко от 500 туристи годишно. Има само 2-3 хотела и още толкова ресторанта, а и оттам, както се сещате, доставките са кът. Пак си е остров, така че плажове бол. А освен плуване, разходка с лодка и гмуркане, може да разгледате интересни останки от Втората световна война. Има летище и писта, която обаче пресича населена местност. Така че ако ще ходите там, ослушвайте се за кацащи самолети. Официалният език там е науруанският, но пък английски се използва навсякъде, включително и на правителствено ниво. Като цяло отново всичко хубаво, същински рай, но пътя до там просто не си струва. Пък и дори да стигнете, няма таксита и като цяло дори колите са кът. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. Пък ако искате да ударите едно дигитално рамо, използвайте бутона Thanks, който се намира някъде тук долу. Абонирайте се за канала супер бързо, лесно и безплатно. От кръгчето с моята снимка е тук горе. Пък ако чукнете една камбанка, тя ще ви известява, когато кача нещо ново. Може да запълните остатъка от свободното си време с интересни факти и други знания, като цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!